Здравейте, днес ще ви представя чашката Касар Раст 2. Целият сет идва в доста хубава кутийка с благодарствено слово, също така и описание на чашката и метода на използване. Комплекта включва стъклен фанел, който е от боросиликатно стъкло и побира от 25 до 30 грама тютюн. Основа алуминиева, която влиза в гуменото силиконово тяло, и HMD-то, което събира два въглена 26-ци. Монтажа на самата чашка е много елементарен. Чашката зареждаме по този начин. При който лови 20, 25, 30 грама тютюн и се пуши някъде порядъка от час и половина до 2. Но има един тънък момент, в който ако не обърнете внимание на въгленете, прегаря и става неизползваем. Метода за поддръжка на боросиликатното стъкло е: докато е топла чашката, изхвърлям изгорелия тютюн. Това е чашка, която имам от 4 години и я поддържам по този начин. На чешмата с врела вода, докато все още не е полепнало хубаво всичко, мия с врела вода и това е резултат. 4 години. Комплекта е закупен от nargile.bg от Георги преди 4 години за 165 лева. В момента реалната цена, доколкото видях на сайта, е 135 лева. Това е големия вариант на Касара. Има и по-маничка, която е Касар Раст Мини. Тя е 125 лева. Тя събира порядка на 15-20 грама тютюн, но към нея нямам никакви впечатления, понеже я нямам в момента. Ако ви е харесало видеото, последвайте ме за още.